Албумче с рози, 8 дизайна, 32 страници, 6 инча. Трябва да фокусира достатъчно добре. Тук прекрасните рози. Твърди са листовете, доста дебела хартия. Така, ще се отворя хубаво албумчето. Тук е розата с перото. Тук има ангелчета с нотни листове. Малко точки. И дантели. Следващо са тези прекрасни рози. И с това албумчето завършва. Гърба също е в рози. Можете да си го ползвате, тъй като той е доста твърд.